Искаме да сме по-млади, по-здрави и по-силни. Интернет ни залива с истории на хора, които изглеждат много по-млади от възрастта си, с страхотни мускули и невероятни тела. Как го постигат? С магията на компютърните визуални ефекти, с спорт и строги диети или с вълшебно хапче? Много ни се иска да е вълшебно хапче. Затова модата и продажбата на хранителни добавки процъфтява. На фона на масовия, нездравословен, заседнал начин на живот и мечтите за съвършено тяло, любовта към шепите с витамини расте. Опасностите при ползването им се крият в залитането. Безразборното и безцелно приемане на добавки никак не помага. Трябва да се знае много точно първо какво представляват те и защо изобщо трябва да се взимат. Каква е разликата между витамини, суплементи и адитиви? Суплемента представлява добавка към храната. Това са различни видове витамини, минерали, биологично активни вещества, може да бъдат фибри, може да бъдат пробиотици и така нататък, които са представени под формата на прахчета, разтвори, капсули, които се използват за да обогатят нашето разнообразно здравословно хранене. Това е добавка към храната. Суплемента не замества здравословното хранене. Суплемента не води до лекуване, до излекуване, а то е в помощ, в подкрепа на здравословното хранене. Другия начин, по който се наричат суплементите, са добавки към храната. Адитивите са така наречените добавки в храната и това са с различна структура вещества, които се добавят в храната с цел да подобрят трайността. Те може да проявят такъв антиоксидантен ефект в храните с цел да ги консервират. Това може да бъдат отцветители, овкусители, глазанти, набухватели и така нататък. Така че се променя структурата, цвета, трайността и прочие на дадената храна. Рискът от нежелани реакции се увеличава, ако приемате голям брой добавки едновременно или във високи дози. Тъй като много хранителни добавки съдържат хранителни вещества, които човек обикновено получава от храната, е лесно да се превиши допустимата доза. Има витамини и минерали, които са регистрирани като лекарствен продукт. Ако надвишават препоръчван дневен прием, така наречения Recommended Daily Intake, тогава те могат да бъдат регистрирани и като медикаменти и в този случай изискват прескрипция, т.е. предписание от лекар. Но в по-голямата си част добавките към храната отговарят на препоръчвания дневен прием на дадения витамин, минерал или съответно фибри и съответно те се отпускат без рецепта. Също имаме, разбира се, и така наречените горни граници за нерисков прием на дадения витамин или съответно минерал. Ние имаме в България физиологични норми на храненето и в общи линии трябва да се знаят тези горни граници за нерисков хранителен прием и преди да изпишеме даден витамин, минерал, пък било то като под формата на хранителна добавка или при установен витаминно-минерален дефицит или недостатъчност, трябва да са направени съответните анализи. Човек трябва да бъде анализиран и разпитан по отношение на обичайен хранителен прием. Има най-различни методи за анализ на хранителния прием. Можем да попитаме дадения, то не всички са пациенти, но потенциалният пациент, той приема ли други хранителни добавки. Ние в предварителния разговор говорихме много често, пациентите приемат няколко различни добавки, в които има няколко различни вида, например от витамините от група Б. И изведнъж, когато направим анализ на витамин B12 в организма или фолиевата киселина, или B1, B2, B6, ние виждаме едни доста високи нива на дадения витамин от група Б и започваме да се чудим какво се случва. Всички лекарствени продукти преминават през сериозни тестове. Разбира се, и хранителните добавки преминават през тестове. Но ето няколко факта, които е добре да знаем за тях. Хранителните добавки не са заместител на здравословния начин на живот и добрия режим на хранене, а допълнение.
Внимавайте с дозата. Преди прием прочетете етикета, за да видите самия състав. Натуралните билкови и растителни вещества не винаги са безвредни. Някои от тях могат да имат нежелан ефект и да доведат до алергии и други проблеми. Внимавайте с продуктите, които обещават чудеса. Все пак всеки един витамин, той не функционира самостоятелно в нашия организъм. Примерно важно е да знаем, че витамин D за неговото адекватно усвояване е необходимо да имаме достатъчно витамин К2 в организма, магнези. Витамин D обуславя абсорбцията на калция в организма. Нещата са сложни, не е толкова елементарно, просто пия, гълтам нещо и имам съответния ефект. Или що касае анемичните проявите на различни анемии. Желязо, B12, фолиева киселина, витамин С, остеопороза, остеопения, отново калци, витамин D, пълноценен протеин. Тоест функциите в организма и витаминно-минералния баланс са взаимно свързани в крайна сметка. Тоест няма как само един витамин да поправяме, другите да ни обърнем внимание.